Как да попълним електронният формуляр за кандидатстване в конкурса за добри практики? Електронният формуляр е активна форма в интернет страницата на Института по публична администрация, достъпна на адрес www.ipa.government.bg. След като въведете адреса и натиснете Enter, пред вас се отваря веб страницата на Института по публична администрация. Пътят ви в системата от тук нататък е следния. От падащото меню в секция Форуми избирате Конкурси за добри практики. В този раздел ще намерите обща информация относно конкурсите за добри практики, ежегодно организирани от Института по публична администрация. Чрез клик върху активния бутон в края на страницата към Конкурси за добри практики 2015, отиваме в частта, касаеща конкурсите за добри практики за настоящата година. Конкурсите, организирани тази година, са два. Първият е конкурс за иновативни практики в доброто управление, а вторият е конкурс за иновативни електронни решения и практики. Бутонът, който ви е необходим тук, е към електронен формуляр за участие в конкурса. Кликаме. Самият формуляр за участие е организиран в три раздела. Раздел 1 – Основна информация за предлаганата практика. Раздел 2 – Допълнителна информация за предлаганата практика. И раздел 3 – Самооценка относно спазването на задължителните принципи за добро управление. Разделите са със свободен достъп, но е препоръчително да се попълват в последователност първи, втори, трети. Чрез натискане с мишката върху менюто Раздел 1 – Основна информация за предлаганата практика, ще се отвори цялата форма за Раздел 1. Разделът съдържа полета за попълване на информация, като име на практиката, име на институцията, необходими контакти, както и кратко резюме, описание на практиката. Резюмето трябва да е в обем до 3 страници или 1500 думи. Полетата във формата представляват прозорци за добавяне на текст или падащи менюта за избор от различни варианти. Ако решите да пренасяте готов текст, можете просто да поставите такъв чрез клик с десен бутон на мишката и въвеждане чрез бутона Поставяне. За да премахнете текст, просто използвайте опцията за изтриване от клавиатурата чрез бутона Изтри. Ако е необходимо да оголемите полето за писане, хванете долния десен ъгъл и дръпнете към вас. Работата по попълване на раздел 1 приключва с въвеждането на точка 8 Лице за контакт. В раздел 1 е предвидена и възможност за прикачване на документи. Ако считате, че има нужда от допълнителна информация за практиката, можете да го направите чрез допълнителен документ, който да прикачите, чрез този бутон Избор на файл. Тук ще намерите и разрешените разширения на файлове. Обемът на файла, който качите, трябва да е до 250 МБ. След като въведете исканите данни, натиснете отново върху раздел 1 Основна информация за предлаганата практика, за да го приберете обратно. След като менюто се прибере, трябва да преминем към раздел 2 Допълнителна информация за предлаганата практика. Кликаме. Раздел 2 съдържа полета за въвеждане на текст и полета за маркиране на отговора с възможност да или не. Под полетата ще намерите инструкции за допълване и необходимо описание на твърденията. Отбележете твърдението с клик върху бутон да или не. Полетата са задължителни и трябва да бъдат отбелязани. Работата по попълване на раздел 2 приключва с въвеждането на точка 3 Приложимост на практиката. След като въведете необходимата информация, натиснете върху менюто Раздел 2 Допълнителна информация за предлаганата практика, за да го приберете обратно. След като менюто се прибере, преминаваме към последния раздел 3 Самооценка относно спазването на задължителните принципи за добро управление. Кликаме. Раздел 3 съдържа информация относно спазването на принципи за добро управление. В него ще откриете смесени полета, такива за попълване на текст и такива с възможност за избор от бутони да или не. Работата по попълване на раздел 3 приключва с въвеждането на име на служителя, попълнил формуляра, и име на ръководителя, одобрил формуляра. След като въведете необходимата информация, можете да затворите менюто, като кликнете върху раздел 3.
Ако считате работата по попълване на формуляра за приключена, натиснете бутона Запис. Чрез него ще изпратите автоматичен мейл до Института по публична администрация с изпратената от вас практика. Системата на ИПА ще ви извести, че вашето предложение за участие в конкурса е изпратено успешно. Формата ще ви даде възможност да се върнете към интернет страницата на ИПА или обратно към нов формуляр, който да попълните. Формуляра се изпраща най-късно до 15 октомври 2015 година. След тази дата формата няма да бъде активна. Благодаря за вниманието и успех!